Само мен не ме е заболявал гърба, когато играя на компютъра. Мисля, че не. Пробвали ли сте да играете FIFA на компютъра? Да, става за игра, но пък... нито може да правите финтове, пък и движенията са ви малко по-ограничени. Тъпо, нали? Затова пък е измислен и PlayStation-ът. Облягате си се удобно и си цъкате колкото искате. При PlayStation има обаче един проблем. Самата конзола е скъпа, пък игрите за нея също са скъпи. Налага ви се да играете едно и също всеки ден, защото нямате пари да си закупите друга игра. Тук обаче изкача нещо доста интересно. Точно днес в Озон пък е Cyber Monday. Сами може да видите големите намаления на PlayStation 4. Освен обаче конзолата сама, може да я намерите и в страхотни бъндали с игри като Uncharted 4, Diablo 3 или Assassin's Creed. Освен това може да намерите още невероятни игри по-отделно на супер цени. Освен обаче намалението от Cyber Monday, вие може да използвате нашият промокод PACTA или PACTATECH, за да свалите с още 3% от вече направената промоция. Освен конзолите обаче, на Cyber Monday ще може да откриете още невероятни продукти на супер цени. Това ще бъде всичко това видео, надявам се да намерите вашият продукт с огромно намаление и да се възползвате от него. Благодаря, че гледахте и до следващия път!